Продължаваме нашето изучаване на темата за Господния ден. Една от най-важните теми, ангажираща ума на пророците в Стария Завет. Почти няма пророческа книга, която да не съдържа обяснение за Господния ден. И както разбрахме от миналата лекция, Господния ден не може да бъде разбиран като едно единствено събитие, макар че ще има един неповторим и уникален ден Господен, с който ще завърши световната история. Преди обаче този ден да настъпи, и това е деня, в който Бог ще се пребори с злото в целия свят, ще победи всички народи и техните армии, ще победи всички духовни власти, управляващи света, ще победи целия хаос и ще премахне смъртта, след което в новото творение самия той ще се засели, ще бъде видим за всички хора и той ще управлява цялото творение. Преди да настъпи този единствен и уникален ден на Господа, ще има множество господни дни, така наречени дни от пророците, в които Бог ще се намесва в историята на човечеството и на различни места, в различни географски региони, в живота на различни нации. Той ще въздейства в името на това да предпази останалата част от човечеството, от злото, което определен народ или определена империя генерира. Вече дадохме примери за това, че пророците говорят за Ден Господен, в който Господ ще накаже нечестивите в собствения си народ, в Юдея, в заобикалищите Юдея нации, като Едом, например. Има Господен ден за Египет, има Господен ден за Асирия, за Вавилония. Така че в миналата лекция обясних, че Господния ден има множествени изпълнения в локални места, в определени точки от историята, но всички тези събития, наричани Господния ден или онзи ден от пророците, са прелюдия към големия, глобалния, уникалния и неповторим ден Господен, който ще бележи края на земната история, началото на суверенното управление на Бога над Божия свят. Бих искал да премина по-нататък в нашите разсъждения, като изведа някои от интересните и уникални характеристики, свързани с Деня Господен, които ни помагат да разберем естеството на това събитие, което може да се случи в един ден, но може да бъде нанис от дни, от седмици, дори от години, защото много често, като например в Исаия 34-та глава, когато Господ говори чрез пророк Исаия, че въздава за греховете на Едом, той говори, че това е ден на възмездие, година на въздаяние, т.е. Хем имаме строго определен фиксиран ден, хем той се случва в рамките на някаква година, което ни дава да разберем, че това може да е ден, може да е седмица, може да е месец и не е необходимо да го разбираме като проява на Бога в рамките на някакви 24 часа. Това е просто начин, по който да фиксираме една точно определена точка в историята на народа, историята на човечеството, или за който и да става въпрос в определеното пророчество. Така че, бих искал да продължа напред с една идея, която извличам от текст, който намираме в Исаия 13-та глава. Това е пророчеството за Деня Господен, разрушаването на Вавилонската империя. В 7-я и 8-я стих четеме следното. Още веднъж Исаия 13-та глава, 7 и 8 стих. Там се казва следното. Затова всички ръце ще отслабнат и сърцето на всеки човек ще се стопи. Ще ги обземе ужас, болки и скръб, ще ги обземат, ще се гърчат като жена, която ражда. Те ще гледат ужасени един друг, лицата им ще бъдат в пламък. 9 стих казва, ето, Господния ден иде лют с ярост и пламенен гняв, за да опустоши земята. И по-нататък четеме, че всъщност тук става въпрос за разрухата на Вавилон, както казах и преди. Това е пророчество, което се дава във време, в което Вавилония още дори няма претенциите да бъде световна история, а вече е предсказано нейното падение. Нещо, което ще се случи близо 2 века по-късно, след като Исаия е изказал това пророчество. С други думи,
Бог вижда процесите на развитие в човечеството доста отнапред и предсказва, в такъв смисъл предсказва, предвижда, предознава какво ще се случи и до какво ще се стигне и вече изказва своето решение за това какво ще се случи в момента, в който Вавилон достигне кулминацията на своето безбожие. Но тук искам да се фокусираме върху идеята, че Исаия дава да се разбере, че в момента, в който Деня Господен настъпи и този процес започне, началото, което ще води до разрушаването на Вавилонската империя, колкото и дълъг период да отнеме, това ще бъде като време на раждане, в което безбожниците ще бъдат обзети от болка и скръб и ще се гърчат като жена, която ражда. Господния ден като раждане. Тук съм направил схемата, която имахме в предишните лекции. От лявата страна записвам препратките от Стария Завет, а от дясната страна препратките в Новия Завет. Това ни помага първо да подредиме нещата схематично, да ги видиме, да ги запаметим по-добре, а след това много категорично да видиме как идеите в Стария Завет се прехвърлят в Новия Завет, как се преосмислят и каква е връзката между новозаветните и старозаветните текстове. Отново презумпцията е такава, че всичко, което се казва в Новия Завет, цялата есхатология, т.е. идеята на новозаветните автори за края на света, за това как той ще настъпи, как ще се случи, е базирана изцяло върху пророческите предвиждания на Стария Завет. Вече ви дадох и схема, по която да анализирате и разбирате този литературен модел, този литературен шаблон, който се прилага в почти всички пророчества. Но сега казахме Господния ден като раждане. Темата за раждането и болките, страданието и опасността от смърт, както за майката, така и за детето, са много популярна тема в пророчествата на Стария Завет. Сега, когато говоря за определени елементи, свързани с много други пророчески предсказания, мен силно ме интересуват елементите, които присъстват в предсказанията, категоричните предсказания за Господния ден. Не просто общата библейска, как да кажа, култура или общите послания на пророците, а конкретно какво пророците са говорили за Господния ден. И тук виждаме, че пророк Исаия свързва Господния ден и начина, по който нечестивите ще се чувстват в този ден, с раждане, в което има скръб, има ужас и гърч. Казва, че хората ще бъдат обзети от скръб, ще ги обземе скръб и ще се гърчат като жена, която ражда. Те ще бъдат ужасени и лицата им ще бъдат в пламък. Нека да запиша препратката. Това е Исаия, 13 глава. Казахме 7 и 8 стих. Исаия 13:7-8. В предходна лекция вече ви обясних, че особено литературният шаблон, свързан с Господния ден, използва силно аналогичен, сравнителен, символически и хиперболичен език. Това е поезия. Разбира се, ние не можем да я разберем, защото тя е написана на чужд език. Тук я имаме само в превод и тук може би е време да кажа нещо, което пропуснах, когато изяснявах някои от характеристиките на пророческия език, особено когато става въпрос за Господния ден. Цялата идея за хиперболи, сравнения, символика. Говорих за това, че този език е характерен за поезията и пророците го използват много повече, отколкото обикновената реч, тъй като в поезията много неща, които са невъзможни обективно, реално да се случат в ежедневието, могат да се случат. Просто езика използва такива похвати, такива описания, преувеличения, които силно приковават вниманието. Те са ярки думи, ярки изрази, лесно се запомнят.
лесно се предават. Не само това, те стимулират образното мислене, което винаги е задължително, когато се чете пророческата литература, но тази богата образност, тази хиперболичност, това преувеличение не би трябвало да бъде разбирано буквално. Така и със сравненията. Тук се сравнява скръпта на един народ и всички, които са свързани с неговото погубление, с скръпта на една жена, която е в родилни болки и се мъчи да роди. Има скръп, има конвулсии, има контракции. Разбира се, раждането е един процес, то не се случва в един миг. След като майката 9 месеца е носила в утробата си своето дете и в последните месеци това дете много силно напомня за себе си, защото рита и се движи, защото вече е доста наедряло и корема на майката тежи. Идва момента, в който плацентата се разкъсва и околоплодните води изтичат. Това е сигурния знак, че раждането започва. Обикновено в нашата култура това е момента, в който закарваме съпругата си или близкия човек в болницата, защото знаем, че изтичането на водите е сигурен белег за раждане. Но оттам нататък започват едни конвулсии, едни контракции, едни периодични спазми, чрез които организма се опитва да изтласка детето навън и да се освободи от плода, който вече е озрял. Зрялото дете, което става в края на 9-я месец. Но за някои жени, особено когато това е първото им раждане, от момента на изтичане на околоплодните води до момента на раждането може да минат часове. За някои хора тези часове са много болезнени, за някои хора те са и фатални. Така че много често, когато една майка не може да роди детето си, лекарите решават да се направи цезарово сечение. В наше време това е съвсем стандартна процедура и то в името на това майката да бъде подпомогната при раждането, да се съкратят тези конвулсии, тези контракции, а и така да се опази живота на детето. Така че раждането като цяло има двояк смисъл. Когато пророците го употребяват в Стария Завет и в този случай, когато Исаия говори за народа, който ще бъде като раждаща жена, той предимно адресира това, че те ще бъдат в силен гърч, в силна скръб, в силен ужас и неописуема болка. Аз не съм раждал, но съм присъствал на раждането на двете ми деца и знам, че за партньора ми това беше един много тежък момент, много драматичен момент. Той е момент, в който първо има много силна болка, която обзема цялото тяло, след това има страх дали раждането ще се случи нормално, дали здравето на майката ще се запази, дали при детето няма да се случат някакви увреждания. Разбира се, това е страха и на майката, и на хората, които участват в процеса, лекари, сестри и така нататък. Но въпросът е такъв, че в раждането има много болка, има много скръб, има разкъсване, има кървене и винаги има риск за живота. Разбира се, във времето, в което Исаия е писал и във времето, в което във всички пророчества, в които идеята за раждането, за болката, за контракциите, за риска на живота, винаги ще трябва да си напомняме, че в древността хората не са раждали в такава стерилна среда, хората не са имали подкрепата на други, както имаме днес. И много често майките са умирали при раждане, много често децата са умирали при раждане, а много често и майката и детето са умирали при раждане. Нещо се обърква в процеса, има някакво разкъсване, има някакъв масивен кръвоизлив. Така че смъртността на децата и на майките при раждане в древността е била изключително висока. Но интересно е, че Господния ден като раждане ни дава да разберем, че във времето, в което Господ ще съди народ или света в края на времето,
усещането на, на хората, които са осъдени, е като на раждаща жена, която в определен момент чувства контракцията, смята, че това е край, че сега детето се ражда, но изведнъж се успокоява, болката отминава, но тя бива стегната в, в болка и в следваща контракция след малко. Така че за някои хора този процес продължава, което означава, че в Господния ден е напълно възможно да има такива приливи на скръб, приливи на ужас, които за известен момент се оттеглят, хората се успокояват, мислят си, че всичко е минало и идва следващия момент. Това е нещото, което трябва да имаме предвид, че вероятно писателя Исаия мисли, когато говори за Господния ден и хората като раждаща жена. Това, което силно ме интересува обаче, е връзката с един новозаветен текст, в който всъщност Исус говори на своите ученици. Това е 16-та глава от Евангелието на Йоан. Четем 21-я до 23-я стих, където е записано следното. Йоан 16 глава 21 до 23 стих. Жена, когато ражда, е в скръб, защото е дошъл часът ти, а когато роди детенцето, не помни всичките си мъки поради радостта, че се е родил човек на света. И вие сега сте наскърбени, но аз пак ще ви видя и сърцето ви ще се зарадва и радостта ви никой няма да ви отнеме. И в онзи ден няма да ме питате за нищо. Истина, истина ви казвам, каквото и да поискате от Отца в Мое име, Той ще ви го даде. Един популярен текст, особено в последната му фаза, последните думи, истина, истина ви казвам, каквото и да поискате от Отца ми в Мое име, Той ще ви го даде. Исус обаче в 16-та глава говори за това, че още малко време и учениците му няма да го виждат, тъй като той ще отиде, за да приготви място за тях и така предрича своето възнесение в небесни места, след което казва, ще дойда, за да ви взема, за да бъдете с мене и вие. И всъщност Исус говори за това, че ще има един кратък за него период, според него период, в който учениците му ще бъдат оставени сами. Периода, в който той ще им се отнеме или ще отиде далеч, до момента, в който той ще се върне, за да се съедини с тях и да бъде с тях завинаги или те да бъдат с него завинаги. И той им обяснява, че този период ще е като период, в който една жена е обзета от болка и от ужас, защото е дошъл часът и да роди. Така и учениците ще имат време на изпитание и време на скръб, но той ги утешава, като им казва, и както майката забравя за своята скръб, след като е родила, понеже е завладяна от радостта, че детето се е родило, така и вие всъщност ще бъдете обзети от една великолепна радост, преславна радост, както се казва на други места в Новия Завет, защото скръбта ви ще приключи, сърцето ви ще се зарадва и никой няма да ви отнеме тази радост. И забележете в 23 стих, Йоан 16 глава 23 стих се казва, и в онзи ден няма да ме питате за нищо. Кой е онзи ден? Казахме, че според пророческото съзнание, онзи ден е Господния ден. Това е деня, в който Бог се намесва в полза на праведните, разчиства земята от злото, премахва нечестивите, наказва ги, претворява света и го възлага на праведните. Това е онзи ден, в който Христос ще се върне. Това е Господния ден в Стария Завет, който сега е станал ден на Христа в Новия Завет, в който ще има скръб за нечестивите, но радост за праведните. Тази радост никой няма да може да им отнеме и в този ден те няма да го питат за нищо, тъй като те вече ще видят реализирано всичко, което Христос им е обещал в пълнота. Не само за определен момент, не само за някакъв отрязък от време, но за цяла вечност. Това, което е казано от Исус по отношение на царството и деня на неговото завръщане, е свързано отново с пророческото съзнание, че Господният ден ще бъде като ден на раждане. Но този път Христос обръща примера и показва неговия позитив.
Докато в Исаия 13 глава ни е показана негативната страна на раждането и как нечестивите хора ще бъдат като жена, която е обзета от скръб, от мъки, от болезнени контракции, така в Новия Завет виждаме утешителните слова на Исус към Неговите ученици, че всъщност те ще са като жена, която макар и да страда, след това ще бъде овладяна от радостта на родилото се дете или на радостта от факта, че детето се е родило и че всичко е нормално. И сега можем да кажем следното, че когато и да се случи Господен ден, било то в Стария Завет на локални места за определени народи, било то за последния ден, за който говорихме, че предстои да се случи в света, вероятно праведните и неправедните ще минат през едни и същи исторически и космически катаклизми. Исторически и социални, като войни, политически кризи, глад, трусове, неща, за които Христос говори, предвещавайки края на времето. И праведни и неправедни ще преминат през едни и същи природни катаклизми, като разтърсване на небесните сили, боботенето на морето и земетръсите, както вече казах. Но за едните това ще е само болката и контракциите от раждането, без да се стигне до радост, без да се стигне до раждане, което ще бъде причина на радост, тъй като бъдещето на нечестивите ще им бъде отнето. Но за праведните, които минават през същите страдания, тези страдания ще бъдат плодоносни, ще бъдат плодотворни, защото от отробата им ще излезе новото, ще излезе вечния живот, ще излезе бъдещия свят, ще излезе хармонията, правдата и мира на царството, което всички те очакват. Така че преминаването през страданието за тях си заслужава и тяхната сетнина е позитивна. Те ще влезат в радост. Така че отново, когато мислим за Господния ден като ден на раждане, трябва да знаем, че за нечестивите това ще е една празна, ялова бих казал, болка, едно родилно страдание и както казва на едно място в своята книга пророк Исаия казва: напъвахме се, но родихме вятър. Нали, мъчихме се, но нищо не се роди. Това е аналог за сетнината на безбожните хора и това, че те минават през страданието, без това страдание да има смисъл, освен това да се приключи тяхното зло, да се приключи техния грях, докато не така е за праведните. Праведните минават през същите обстоятелства, понякога са наранени от тези обстоятелства, но за тях е казано, че минавайки през тези обстоятелства, те ще са като жената, която ще роди и ще бъде завладяна от радостта на родилото се нещо. Така че царството идва през родилните болки на света, но отново трябва да подчертаем, че ако раждането е начин, по който се обяснява Господния ден, в крайна сметка всяко раждане завършва с нещо ново, новото излиза от тялото на предходното, на старото и носи нов живот, нов потенциал, ново бъдеще. Така че Господния ден не е просто унищожителен, той е унищожителен в името на нещо ново, на едно ново начало и това става очевидно във всички пророчества за Господния ден, както в Стария Завет, така и за новозаветното откровение, особено откровението на Йоан, което ни дава да разбереме, че края на историята завършва не с универсален катаклизъм, а с ново небе и нова земя. Тоест, ново творение се е родило от недрата на старото творение, макар че старото творение е осъдено, макар че е изгорено в огън, от него, от неговата плът, мога да кажа, се ражда новия свят, в който ще царува правда. Бих искал да се придвижа към друг образ, който други двама пророци използват, за да ни унагледят Господния ден, за да ни разкажат за неговите характеристики. Бих искал да ви заведа към книгата на пророк Йоил, третата глава. Книгата на пророк Йоил,
почти цялата. Тя, разбира се, е много кратка, три глави. Почти всичко казано от Йоил е посветено на темата Господния ден и неговите характеристики, какво ще се случи в този ден. В третата глава на пророк Йоил, 13 стих, ни се казва така: пускайте сърпа в жетвата, защото е озряла. Елате, тъпчете, защото линът е пълен и каците преливат, понеже нечестието им е голямо. Още веднъж, пускайте сърпа за жътва, защото е озряла. Елате, тъпчете, защото линът е пълен и каците преливат. Тук Йоил ни дава да разберем, че Господния ден трябва да бъде разбиран като ден на жътва и гроздобер. Жътва и гроздобер. Препратката е Йоил, третата глава, 13 стих. След което обяснява, че тази жетва и това тъпчене на обраното грозде, за да се извади неговия сок, олицетворява Божия съд над нациите и начина, по който Бог ще се разправи с злите народи, безбожните народи, в името на това да установи порядък в своето творение. Тук става въпрос за една епична битка, в която Господ ще разгроми вражеските армии и ще реабилитира своя народ. Господ ще загърми от Сион, се казва в 16 стих, ще издаде гласа си от Ерусалим, небето и земята ще се потресат, но Господ ще бъде прибежище за народа си и крепост за израелтяните. Ето тук още едно нещо, още един символ, който има двояка стойност или двояко значение, както в случая с раждането. За едни това ще е негативно и смъртоносно, а за други това ще е позитивно и животоносно, или ще бъде началото на един нов живот. Още един текст искам да ви прочета, който се намира в друг от малките пророци. Това е пророк Амос. Искал да ви прочета 8 глава от 1 до 3 стих. Амос, 8 глава от 1 до 3 стих. Ако не ме лъже паметта, това е текст, на който съм обръщал внимание в друга лекция, но сега също искам да го прочета и да видим един елемент, който ще изкристализира. Това е, което Господ Еова ми показа. Кошница с озрели плодове и рече: какво виждаш, Амосе? И казах: кошница с озрели плодове. Тогава Господ ми каза: времето озря за моя народ Израил. За напред няма вече да ги щадя. И от тук нататък, от третия стих надолу, започва да говори за това, че в онзи ден, казва Господ, храмовите песни ще се обърнат на вой, защото труповете ще бъдат много, насякъде ще се изхвърлят мълчешком. И много предвещания, в които се говори за това, че Господ Бог е станал противник на своя народ, защото неговия народ му е станал противен и той ще се конфронтира със своя народ, като конфронтацията ще започне още в храма. Говори се за това, че песните ще се обърнат на вой и ще има много трупове насякъде. Вероятно става въпрос за голяма битка, за голямо клане в храма. Но интересно е, че това видение, оповестяването на Господния ден и това, което Бог ще направи в него, започва с видение на една кошница с озрели. Ако видите една звездичка, един астерикс на думата озрели във вашата Библия, ще забележите, че отдолу преводачите поясняват, че тук има игра на думи. Озрели означава летни плодове. И след това в края на втория стих, когато Господ казва: времето за моя Израил дойде, или времето озря за моя Израил, това отново е игра на думи, което може да се преведе като дойде края на народа ми Израил. Това е в бележката под черта, като
уточнение. Тоест, текстът е доста сложен, има игра на думи, освен поетика, в която се използва преувеличение, в която се използва символика, аналогия, метафора. Виждаме, че пророците много често играят на думи. Разбира се, обаче, играят с думи, исках да кажа. Разбира се, това може да стане ясно, ако ние владеем оригиналния език, нещо, което повечето от нас, дори самия аз, не владея еврейски до толкова, че да мога да чета Стария Завет в оригинал. Но разбираме, че до голяма степен смисъл на пророческите думи е заключен в двусмислия. Двусмислия, които се разбират само от онези, които четат текста в оригинал. И така, Амос вижда летни плодове, които са озрели и са готови да бъдат, да бъдат събрани. Тези плодове са всъщност народа или хората на Израел, които вече няма да бъдат пощадени. Тоест, дошъл е необратимия момент, в който Бог се е задействал, за да накаже народа си. Шанса им те да се покаят вече отнет. От тук нататък действията на Бога срещу народа му са разрушителни. И по начина, по който плодовете, които Амос вижда събрани в кошницата, Господ ще обере своя народ от дърветата и всъщност по-нататък разбираме, че той ще направи разграничение между праведни и неправедни, между добър плод и между лош плод. Та, какво иска да ни каже картината, която ни предават пророците за това, че Господния ден ще бъде като жътва или като гроздобер. Вече прочетохме Йоил, който ни казва, че сърпа трябва да бъде хвърлен, т.е. тук имаме аналогията за събирането на зърнени култури. В Израел първата зърнена култура, която се обира, е ечемика. Има други зърнени култури, пшеница, просо и така нататък, които древните народи са събирали в различни периоди от годината, от различни сезони. Но отново събирането се случва по един и същи начин. Във времето, в което пророците са говорили, вече имало металургия, имало е металообработване и един от най-древните инструменти за събиране на зърнени култури е сърпа. Повечето от слушателите вярвам, че са виждали сърп, макар и да не са използвали. Все още в старите къщи на нашите баби и дядовци имаме такива предмети, които за много от нас имат сантиментална стойност. Сърпа е една метална заострена пластина, която има зъбци в много случаи, има ръкохватка. Тя е заоблена, така че когато човека жетваря хване сноп от пшеница или ечемик, каквото и да е било, с едната си ръка, с другата ръка може да отреже тези стръкчета, тези стъбълца и да започне да събира зърнената култура на снопи. Това се нарича жътва. Жътвата е много популярен начин, както в Стария, така и в Новия Завет, да се говори за Господния ден и най-вече за съда на Бога над определен народ или над народите. Нека да видим как това е запазено като идея в Новия Завет. Бих искал да ви заведа към Евангелието по Матей, от което искам да ви прочета фрагмент. 13-та глава от Евангелието на Матей. Така, тогава той остави народа и дойде в къщи и учениците му се приближиха при него и казаха: обясни ни притчата за плевелите и нивата. А в отговор той каза: сеячът на доброто семе е човешкия син, т.е. това е той. Нивата е светът, доброто семе, това са чадата на царството, а плевелите са чадата на лукавия. Неприятелят, който ги пося, е дяволът, жетвата е свършека на века, а жетварите са ангели. И тъй, като съберат плевелите и ги изгарят в огън, така ще бъде и при свършека на века. Човешкият син ще изпрати ангелите си,
които ще съберат от царството му всичко, което съблазнява и онези, които вършат беззаконие, и ще ги хвърлят в огнената пещ. Там ще бъде плач и скърцане със зъби. Тогава праведните ще блеснат като слънцето в царството на отца си, който има уши, нека да слуша. Тоест, Исус ни дава да разбереме, че в свършека на века или онова, което ние наричаме Господния ден, в някоя друга лекция, сега нямам време да обърна внимание на това, но свършека на века и Господния ден си съвпадат като събития. Исус твърди, че ще има жътва, в която в края на крещата ще бъде разбрано кой е плевел, т.е. кой е нечестив, кой е богопротивник, кой е човек, отрекал се от Христос и Христовите принципи на живот, и кой е праведен, т.е. кои са онези, които се съобразяват с принципите на царството и следват Христос, който е царя на Божието царство. И в крайна сметка, онези, които са плевели, ще бъдат хвърлени в огнената пещ, защото това е съдбата на плевелите, ще бъдат изгорени, докато онези, които са праведни, те ще наследят царството на Христа и на Бога Отец, ще бъдат възнаградени и прославени. Тоест, тук Исус използва старозаветната аналогия, че съдънат народите, последния съд, окончателния съд, в който ще има разграничение между праведни и неправедни, трябва да бъде разбиран като жътва. Хората, на които Исус говори, би трябвало да са запознати добре с старозаветните текстове и моментално да успеят да направят връзка между това, което Исус им говори, и наследството, което те имат от свещените текстове на Стария Завет. Но това, което е важно да се каже на този етап от време, е, че Исус продължава да надгражда върху тази древна аналогия, че Господния ден е ден на жътва или на гроздобер. До тук говорихме за жътвата. Нека обаче да говорим и за онези плодове, които са озрели, летните плодове. Исус, говорейки за края, отново в Евангелието на Матей, но този път 24-та глава, 32-я стих, 24-та глава, 32-я стих, след като е предвидил или предсказал по-скоро белезите на свършека, на неговото пришествие, времето на неговото явяване в слава, 32 стих ни казва: а научете притчата от смокинята. Когато клоните й вече омекнат и развият листа, знаете, че е близо лятото. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че той е близо при вратата. Истина, истина ви казвам, това поколение няма да премине, докато не се избъдне всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. Исус говори за това, че както хората твърдят, че когато клоните на смокинята напъпят с листа, тогава се знае, че е близо лятото. По същия начин, когато видят определените признаци, които той им е казал, да знаят, че много скоро неговото завръщане ще дойде, и това да им послужи като ориентир. Въпросът е такъв, че тук смокинята отново е дадена като пример. В кошницата на Амос, 8 глава на Амос, летните плодове, вероятно присъства и смокинята, тъй като смокинята започва да дава плод горе-долу в разгара на лятото, и тези летни плодове, които той е видял, вероятно част от тези летни плодове, които Амос е видял, са смокини. Тук отново виждаме, че в Матей смокинята е използвана като някакъв вид ориентир, и времето на нейното напъпване, и логически трябва да знаем, че смокинята дава плодове преди да даде листата си. Тук вероятно отново става въпрос за това, че събирането на плодовете или времето за събирането на плодовете трябва да бъде ориентир за апостолите. Една вметка, една скоба, искам само да ви кажа това, може би сте го чували друг път от мен, но мисля, че тук е редно да го спомена отново. Изключително интересен е факта, че падането на Йерусалимския храм, както в 587 година преди Христа, така и през 70-та година след Христа, се случва в разгара на лятото,
И всъщност Ерусалим е опожарен и храма в Ерусалим е разрушен на 9 Ав, което се пада края на юли, началото на август месец. 9 Ав, две различни години, в един и същи ден, предсказанието на пророците в Стария Завет и на Христос в Новия Завет се сбъдва. Храма бива разрушен, храма бива опожарен, защото Божия народ става противник на Бога и Бог назначава време за жътва, в която да отдели доброто от лошото, това, което е годно за храна, т.е. онова, което трябва да се употреби за себе си, а онова, което е негодно, да се хвърли в огън. Така всъщност разбираме, че в Евангелието по Матей, а и другите Евангелия като Лука и Марк, където се говори за белезите на последното време и смокинята се използва като препратка, разбираме, че Христос не им дава време като ден и час, деня и часа никой не знае, казва той, но той им дава горе-долу ориентир за сезона, в който той голям катаклизъм ще се случи. Сезона е разгара на лятото, началото на август, края на юли месец. И в двата случая е било така, което е много интересен исторически маркер. Каква е вероятността разрушаването на храма да се случи в един и същи ден през годината? Сами можете да разберете или сами може да се досетите. Бих искал да обърна внимание в края на моите разсъждения върху един текст, който намираме в Откровението. Текст, който ни дава да разберем, че Йоан, който получава откровение в Господния ден, за Господния ден и за това как ще настъпи всичко в края на земната история, ни разказва едно свое видение, което намираме в 14 глава от книгата на Откровението, от 14 стих до 20 ви чета следното. Откровение 14 до 20. И видях, ето, бял облак, и на облака седеше един, който приличаше на човешкия син, и имаше на главата си златен венец и в ръката си остър сърп. И друг ангел излезе от храма и викаше със силен глас на този, който седеше на облака: простри сърпа си и жени, защото е настанал часът да женеш, понеже земната жътва е презряла. И онзи, който седеше на облака, хвърли сърпа си на земята и земята беше пожената. Това е деня на явлението му, това е деня на съда над нациите, това е деня, в който Христос събира своята църква, т.е. житото, а хвърля в огън онези, които след като са отсечени, са отделени, защото са непотребни като плявата и биват изхвърлени в огъня. След това идва следващия сюжет. 17 стих продължава с думите: и друг ангел излезе от храма, който е на небето, като държеше и той остър съб. Още и друг ангел имаше власт над огъня, излезе от алтара и извика със силен глас на този, който държеше острия сърп и каза: простри острия си сърп и убери гроздовете на земното лозе, защото гроздото му вече е озряло. И ангелът хвърли сърпа си на земята, обра земното лозе и хвърли набраното в големия лин на Божия гняв. И линът беше изтъпкан вън от града и кръв потече от лина до юздите на конете на разстояние от 1600 стадии. Тук идеята за жътвата на зърнени култури се заменя с идеята за жътвата на грозде. Нещо, което виждаме в пророчеството на пророк Йоил, 3 глава, който призовава сърпа да бъде хвърлен и говори за това, че каците са пълни с грозде, което трябва да бъде стъпкано. Лина е нещо, което прилича на каца, на варел, направено дърво, в който се хвърля гроздето, и в древността хората обикновено с краката си са мачкали гроздето. Разбира се, преди да се появят тези дървени съоръжения, в които гроздето се е мачкало и от него е излизало сока, е имало други по-примитивни каменни такива. Например, в културата на древните траки, които са живели тук по нашите земи,
е имало употреба на линове от камък, които просто са едни вдлъбнатини в големи скали с едно каналче, което извежда гроздовия сок, който излиза от, от гроздето, което се тъпче, излиза настрани и може да се събере и след това от него се прави вино. Та всъщност Господния ден тук в Откровение, деня в който Бог ще поведе решителна битка срещу народите и ще дойде за да ги осъди, отново е видян пророчески като ден, в който имаме събиране на жито, както прочетохме в Матей, но тук също събиране и на грозде. Още от най-дълбока древност пророците на Израел са считали, че Божия народ и земята на Божия народ е като лозе. Прочетете, например, Исаия 5 глава, в която глава Исаия от името Божие отива в храма и говори на онези, които току-що са събрали своето грозде след гроздобера, за това, че лозето на неговия приятел е дало горчиво грозде, от което нищо не може да се направи. И експертите в тая област твърдят, че ако приятеля на Исаия, в случая Бог, те още не го знаят, защото не им е казано, е направил всичко, за да може това грозде да ражда добър плод, а то дава кисел, това лозе трябва да бъде изкоренено. След което Исаия твърди, че неговия приятел е Господ, а Израел или Юда е лозето на Господа. И така Исаия оповестява, че Господ е решил да изкорени този народ от тая земя и да премахне всички, които той счита за кисело грозде. Тук в Откровението обаче виждаме една много интересна картина, в която нечестивите хора, безбожното човечество е хвърлено в лина на Божия гняв, защото тук картината е негативна. Бог трябва да ги стъпче, Бог трябва да им вземе живота. Тук се говори за едно страшно изливане на кръв и тук разбираме, че говориме за масова смърт, за масово унищожение, за наказание чрез смърт, а не просто изтичане на гроздов сок. Тук имаме едни внушителни, размери, до които кръвта излява се от лина на Божия гняв ще се стече. Нямам време да пояснявам точно за какво става въпрос, но мисля, че картината е доста ясна, доста лесна за изграждане в ума. Става въпрос за това, че Бог говори за това, че в края на времето, когато Той застане срещу злото на човечеството, това ще бъде като един гроздобер, в който гроздето ще бъде обрано и ще бъде стъпкано. В този случай се говори за съдбата на нечестивите. Разбира се, това, което Бог иска да съхрани за себе си, той ще го вземе. И както е в другата аналогия на съда, аналогия за жътва, пшеницата ще бъде събрана, лежитото ще бъде събрано в хамбара, а плявата ще бъде отстранена. С това разбираме, че всъщност едно и също събитие ще служи за смъртта, за нещастието и за края на определен вид хора или на определена част от човечеството, но за друга част от човечеството, тези, които са се подготвили за деня на съда, тези, които знаят, че мащаба или стандарта за Божествения съд ще бъде Сина Божий и живот подобен на Неговия. Още от сега са започнали да се подготвят за този момент и знаят, че когато Божието възмездие дойде върху света, те ще преминат през него като победители. В края на крещата те ще бъдат спасени, ще бъдат съхранени и ще получат един нов свят, в който плевели, в който лош плод, в който хаос, смърт и нещастие няма да има повече.